Целта е да запознаем клиентите с преимуществата, с технологията, по които се произвеждат тези продукти и да ги направим по-популярни. Традиционните български сурово сушени местни продукти се отличават по това изискването и да бъдат произвеждани най-малко от 25 години. Представляват традиционен български вкус, правят се по точно определена рецепта и съхраняват една традиция на производство, която съществува много десетилетия. Тези продукти са в производство над 50 години, за който има традиция в България. Всеки познава този продукт, виждал го е на своята трапеза. Мога да кажа, че това са едни от най-добрите и качествени български продукти. Как експертите от Агенцията по храните ще се включат в инициативата през следващите дни? През всички следващи дни мероприятия в София и в страната, наши експерти ще бъдат по време на представянето, като те ще бъдат готови да отговарят на каквито въпроси имат гражданите по отношение както на качеството, предимства, безопасност на продуктите. По принцип сме ориентирани изцяло към развитие и популяризиране на български продукти. Не само в местния бранш, млечния, плодове и зеленчуци също. Госпожо Янковска, защо Българската агенция за безопасност на храните подкрепи инициативата на Била местни традиции? Защото първо сме убедени в качествата на местните продукти, произведени по традиционно специфичен характер. Освен това, ние сме винаги били партньори на нашите производители, освен че сме контролни органи и когато работим съвместно, се получават нещата по-добре. Искаме да кажем, че тези продукти са произведени по строго определена рецепта, технология, контрол и че продуктите, които могат да опитат независимо от коя фирма са, всички ще бъдат еднакви и могат да ги консумират съвсем спокойно и приятно.